По няколко признака. Първо, ако това е научно някаква тема, по това кой го казва, нали, първо. Второ, ако са някакви медицински реклами за лекарства, ще питам джипито преди всичко, защото даже съм гледала обяви на Неделя Щонова, която казва: да, с моето име рекламират неща, които не съм ги казвала аз. Тоест, до такава степен вече изкуственият интелект използва и гласа, и лицето й, за да рекламират, а хората им, да речем, имат доверие в нея, защото са я слушали да изнася лекции на такива теми. Но за мен най-лесно е да се обадя на джипито и да я попитам за какви лекарства става дума. Да, факт чека. Или пък ако има някакви снимков материал, ще го проверя по снимките в Google. Аз моментално ще отхвърля, защото нищо не може да бъде излекувано за 48 часа, камо ли рак. Така че дори няма да се допитвам до никой, просто не бих повярвала на такава информация. Според мен изкуственият интелект трябва да се използва от хората. Той е много важен, но да се използва критично, по-добре е да се проверява, а не да се вярва така безусловно, но да се използва повече в областта на науката. Лошото е, че тук се използва от хора, които мислят само за печалба от него. Да речем, използват го за реклама на лекарства, чудодейни, какви ли не, които били лек за какво. И интересното е, че за да привлекат повече внимание, използват истински хора, всъщност лика им. Да речем, използват доктор Мангаров, който беше много известен по време на COVID-а, и използват неговото лице, все едно, че той дава интервю и прави реклама на някакво лекарство. Той за какво му е на такъв известен лекар да прави реклама за някаква добавка или лекарство? Веднага се разбира, виждаш лицето, че е негово, но говора не е негов. Те му слагат думи в устата, някакъв текст, който е съвсем друг, за реклама за техните си лекарства, а не истинския човек.